Здравейте, приятели, и добре дошли в моя канал. Аз се казвам Ани, а това е моя канал Ножици, в който си говорим за различни полезни за съвременния млад човек неща, които включват предприемачество, онлайн бизнес, личностно развитие, пътувания, хранене, фитнес и заобщо всякакви теми, които ни интересуват. А днес ще си говорим за това как да превърнеш страстта си в бизнес. Историята започва преди няколко години, когато аз и моята най-добра приятелка Деси превърнахме наше умение в бизнес. И след това написах едно ръководство как да превърнеш страстта си в бизнес и тогава излязоха въпроси, защото някои хора имаха вече страст, която може да им помогне да произведат продукти и услуги и да ги продават, но имаше една друга група хора, която е немалка, които ми писаха и казаха: ами Ани, аз нямам никаква страст, нямам никаква идея какво ми харесва и как да го превърна в бизнес. Затова в това видео реших да ви споделя как да намериш страстта си. Защото да имаш страст всъщност е много важно. Може да не искаш да имаш бизнес, но да имаш страст, да имаш нещо, което те пали, това нещо ще даде съвсем друг цвят на живота ти. Това нещо ще те обогати изключително много и изведнъж сивото ежедневие ще спре да съществува, защото ти ще имаш нещо, което правиш с цялото си сърце дори. Ето това растение, този трилистник, който бутнах, това също е моя страст. И с това ще ви разкажа сега къде да търсите тази страст, какво я събужда и как можете да откриете нещо, което кара сърцето ви да пее. Първото и най-важно условие според мен това е любопитството. Да бъдеш любопитен към света, който те заобикаля, ти дава възможността да пробваш много различни неща и да видиш какво ти харесва. Няма как ей така от нищото да ти дойде някаква страст и да кажеш: това е моята страст, това много ми харесва. Всъщност трябва да пробваш много различни неща. Когато аз бях малка, правихме уличен театър, по същото време се научих и започнах да се уча да правя дрехи. И в това да правя дрехи, да създавам, открих една моя страст, която е модния дизайн. След това започнахме да правим фотосесии с моите братовчеди, тогава открих една друга моя страст – фотографията. Докато бях малка, мама ми четеше изключително много книги, след това се научих да чета и аз сама започнах да чета страшно много книги, така открих страстта си към литературата. След това започнах да уча в математическа гимназия, където учих математика и информатика и тогава пък в математическата гимназия открих страстта си към философията. След това отидох в университет, където учих бизнес информационни системи, където открих страстта си към информационните системи. През цялото това време пък имах поводи да излизам на сцена, тогава разбрах, че аз се чувствам много комфортно на сцена. След това заминах за Америка и когато се качих на самолета и когато отидох на друг континент, разбрах, че имам огромна страст към пътуванията. И в момента продължавам да развивам още и още страсти от цялото това любопитство, което е заложено в мене по принцип и то ме кара да изследвам този свят, в който живеем с огромно нетърпение. И от нещата, които в момента подбуждат любопитството ми, със сигурност мога да спомена спорта и храненето. И това е нещо, което аз смятах, че никога няма да започна да правя, обаче никога не казва и никога е абсолютна максима, защото когато започнах да спортувам, когато мина първоначалния етап на отрицание, тогава разбрах, че спорта събужда в мене една неподозирана страст. Казвах, че много мразя да готвя и не обичам да стоя в кухнята. Уви, пак се и бях изказала твърде неподготвена, защото в момента в храненето, в комбинацията на различните храни, в това с какво снабдявам тялото си, аз откривам следваща моя страст. Искам да кажа, приятели, че ние не сме ограничени като човешки същества. Нашия свят е много пъстър и колкото повече изследвате, толкова повече страсти ще намирате. В момента аз толкова много неща искам да превърна в бизнес, че не знам дали ще ми стигне един живот да го направя, защото моите страсти продължават да се развиват с всеки изминал ден и ключа към това е любопитството. Какво можете да направите? Ами започнете от най-простото. Да потърсите в Google или в YouTube неща, които ви интересуват. По този начин, всъщност, търсейки в YouTube и гледайки видеа, аз се научих да обработвам тези видеа, които гледате в момента и да снимам и да обработвам снимки. Така открих още една моя страст. Четете книги в различни направления, говорете с хора, които се интересуват от различни неща. Чуйте и техните истории, слушайте подкасти, въобще бомбандирайте се с различен тип информация, за да видите какво най-много събужда интереса ви.
Това е един сигурен знак да отворите вратата към една неподозирана страст и след това да започнете вече да задълбавате навътре. Надявам се вече да разбрахте, че първата стъпка е в това да направиш проучване, да видиш какво събужда интереса ти, кои заглавия привличат вниманието. Втората стъпка, когато вече си избрал от стотиците възможности, които си претърсил, втората стъпка е да пробваш различни неща. Например, ако спортът ти е станал по-интересен от другите, които си проучвал, отиди в залата и пробвай да спортуваш, работи с треньор, виж как ще се чувстваш. Ако писането на разкази ти е станало по-интересно от другите, седни на компютъра и пробвай да напишеш един разказ, моделирай успешните. Например, наскоро четох една история за Агата Кристи, в която тя почти случайно открила страстта си да пише. Била е подтикната от нейната майка в период, в който някакси не е намирала нещо интересно, което да прави. И тя е казала, бе, сестра ти писа разкази, защо не пробваш и ти да напишеш разкази? Агата Кристи решава да напише криминален разказ и го изпраща в един вестник, публикуват го и разказа всъщност много се харесва на хората. След това тя продължава, написва още няколко разказа, които се публикуват в вестника, харесват се. В този период всъщност се е повишило търсенето на такъв тип криминални разкази, криминални романи, т.е. тя хваща една вълна на търсене, която пресича с нейната страст и става Агата Кристи, която познаваме. Цял свят е позната. Освен това, тя разбира се успява да спечели огромно състояние от разказите, които пише и успява да пътува по света, особено в арабския свят. Много интересна история. Дамите от Ориента се казва книгата. В момента е при мама да я чете. Много ви е интересно нещо подобно, прочетете я. А имам предвид, че страстта си можеш да откриеш на много неочаквани места. Важното е да държиш съзнанието си отворено и да търсиш. Не се ограничавай с това да пробваш само едно нещо. Пробвай няколко различни неща. Всъщност това е моята трета стъпка. Ако нямаш никаква представа каква е страстта ти, вече си проучил, вече си избрал няколко направления, пробвай няколко. Пробвай да снимаш, пробвай да пишеш разкази, пробвай да готвиш, пробвай да заснемеш едно видео и да го пуснеш в Инстаграм. Пробвай всичките, които ти будят интереса. И така ще разбереш по най-сигурен начин кое е най-доброто за тебе. Всъщност това е третата стъпка, да пробваш няколко неща, които са ти интересни и да не се ограничаваш. Защото в момента, в който сложиш рамка на съзнанието си, в момента, в който се ограничиш, ти някак си заключваш вратите към другите възможности. А не знаеш дали нещо, което първоначално не е събудило силно интереса ти, няма да се окаже това, което наистина те пали. Четвъртата стъпка. След като си пробвал, след като си разбрал кое е нещото, което най-много те пали в този момент, е да влезеш надълбоко. Казват, че дори за крадец трябва да учиш 10 години и аз изключително много подкрепям това, защото за да излезеш и за да превърнеш нещо в бизнес, за да започнеш да продаваш продукт или услуга, ти самия трябва да си станал експерт в това нещо. Да бъдеш експерт означава или да си професионалист в това нещо, което ще тръгваш да продаваш, или да си влязал толкова надълбоко в материята, че да си станал професионалист. Не са един и два случаите на майки, чието деца са се разболели и те са започнали да претърсват цялата необходима информация и на практика помагат на детето си да се излекува благодарение на това, което те са научили и стават експерти в много тясна ниша. Всъщност такава една история чух на една американка наскоро в един уебинар, който гледах. Детето е имало някаква форма на екзема и тя започва да търси и изравя цялата информация налична, за да помогне на собственото си дете. И когато успява да му помогне, на практика тя се намира в ситуация, в която е станала експерт в тази рядка форма на екзема. Прави онлайн обучение, продава го на други родители, чието деца срещат същия проблем и по този начин прави собствения си бизнес. Така че не се ограничавайте в това, че трябва да сте учили в университет и да имате диплома, за да излезете и да говорите за това, което знаете. Всъщност това е една устаряла форма, едно устаряло разбиране, което все още се котира в България, но според мен новото поколение тотално го премахва, защото за мен, например, специфичното знание е в пъти по-ценно, отколкото общото знание. Аз имам две дипломи за бакалавър и за магистър и честно да ви кажа, дори нямам никаква представа къде са, никога не съм ги използвала. Да, университета ми даде своето си нещо.
Само, че професията, която имам в момента, нещата, на които учим нашите студенти, те са дошли на база курсове, за които ние сме плащали за специфично знание, което сме тествали на българския пазар, адаптирали сме го и сме видяли какво работи тук. И точно на това обучаваме нашите студенти. Така че искам да кажа, надейте да се ограничавате в рамката на това, че ви трябват сертификати. Всъщност продажбата се случва, когато аз имам нужда от нещо и ти можеш да ми го дадеш в този момент. Само, че задължително трябва да имаш стойност, която да дадеш. Трябва да си се превърнал в експерт в това нещо. Тоест, когато си проучил, когато си избрал това, което те пали, влез на дълбоко и проучи всичко, което трябва да знаеш. Помогни на себе си, за да можеш да помогнеш и на всички останали. Ако се интересуваш от храни, например, това е нещо, което в момента аз правя. Аз изключително много се интересувам от това, кое е полезно за моето тяло, кое ми дава не само гориво, а информация, как аз да се чувствам добре, как да се запазя здрава и жива за максимално дълго време, как да запазя близките си здрави и живи, как да помогна на целия свят да се запази така, защото не е тайна, че в момента имаме огромен проблем с храната. Видях вчера едно интервю, в което се казваше, че 50% от българите са с наднормено тегло. Представете ли си българите, които доскоро ядяхме само чиста храна? И мен това силно ме вълнува. Вълнува ме проблема, че децата ни са с наднормено тегло. А знаете ли какво е наднорменото тегло? Това е предшественик на купища заболявания, това е предшественик на диабет, това е предшественик на затластяване около органите. Това нещо води до сериозни болести, така че за мен това е важна тема. И аз влизам надълбоко и проучвам всичко, аз го тествам върху себе си, готвя си храната, пробвам различни неща, наблюдавам как се чувствам от различните храни. Знаете ли какво ще стане? След една година аз ще съм експерт в тази област. Ще съм помогнала на себе си, ще съм помогнала на приятелите си и ще мога да изляза из чисто сърце да кажа: хора, това е новата ми страст, която тя ми помогна да променя собствения си живот, да реша собствения си проблем. И сега аз мога да дойда и да ви помогна на вас да решите проблема си. Ето това се има предвид, когато казвам да задълбаете в нищата, изровете цялата нужна информация. Това нещо ще ви превърне от просто любител, който разглежда неща, в експерт, който може да реши проблем на човека, който е готов да си плати за този проблем. Последната важна стъпка, за която аз вече намекнах в това, което казах до момента, е да станеш експерт, да станеш мастър в това, което е било твоя страст. Защото очарованието плюс експертизата вече е равно на тази страст, която можеш да превърнеш в бизнес. Не забравяй, че за да ти платят хората за твоя продукт или услуга, който си създал, ти трябва да дадеш реална стойност, трябва да им помогнеш. Преди малко гледах едно IGTV, което Маги Сан беше споделила, защото тя има бебенца в момента. И в това IGTV една дама говореше за комплект играчки, които е направила по метода на Монтесори. Монтесори е познат от над 100 години метод, който помага на децата да се развиват по-добре. И тази жена беше направила комплекти с различни играчки, които да помагат за развитието на бебето в различни етапи от неговия живот в началото му. Това са всякакви топченца, които се въртят, карат го да наблюдава, учат го да бъде фокусирано, тренират го да удря с ръчичка, да рита с крак, което пък му помага да проходи по-бързо. И всъщност това нещо, което тя най-вероятно е научила първоначално като метода на Монтесори и най-вероятно го е направила, за да помогне на собствените си деца. Най-вероятно е изработила първо хендмейд играчки. Тя се сеща, че може да направи комплекти, които да продава на майки по цял свят, на родители по цял свят, които ги е грижа за развитието, правилното развитие на децата им и биха инвестирали в това нещо. Този комплект играчки струваше $250. Така че това е един много хубав пример за това как можеш да превърнеш една страст, която се е появила на определен етап от живота ти в бизнес, защото има много други хора като тебе, които преминават през същия етап в момента. Подобно нещо се случи и когато ние стартирахме нашия собствен бизнес. Всъщност това, което беше в началото, беше, че ние имахме агенция, за тези от вас, които не знаете, ние правихме маркетинг и реклама за чужди бизнеси. С времето започнахме да го правим и за себе си и това ни позиционира като бранд, популярен бранд в тази ниша. Когато преценихме, че
С нашата експертиза имаме възможност да помогнем на хиляди хора, не само на няколко десетки, които агенцията и времето ни ограничават да работим с много малко хора. Ние започнахме академията. Академията започнахме под същото име и там вече можехме да стъпим на нашия бранд, на знания, на страст, която имахме всъщност. Да учим хората и да помагаме на хората да достигнат по-високия си потенциал е наша страст. Умението, което използвахме, беше дигиталния маркетинг и все още, разбира се, който не само бяхме тествали за себе си, ами ние в продължение на повече от 5 години го правихме за други бизнеси, за клиенти, за бившите ни работодатели в началото. Така че ето там се срещат и една страст и едно умение, което ние имаме в момента. Имаме Copy Social Академия, която помага на предприемачи да реализират идеите си, да привличат клиенти от интернет, да създадат истински бранд, към който могат да добавят още колкото си искат продукти и услуги. Тоест, ти, имайки идея, имайки умение да дадеш стойност на хората и да развиеш име, което е популярно в твоята област. Това е нашата мисия. В момента нещо друго, което събужда моята лична страст е NLP и това как за 5 минути буквално да помагам на хората да променят настройките в главата си, за да постигат повече. Ние с Деси имаме една мечта, казва се Академия за върхови постижения. И тази академия включва трите основни стълба на живота, които са здраве, богатство и взаимоотношения. И в тези направления искаме да работим, защото едното без другото не те прави щастлив човека. В крайна сметка ние сме дошли тук. Вие гледате мен, защото не случайно сте попаднали на това видео. За да стигнете до моите видеа, значи сте преминали през един сериозен етап на личностно усъвършенстване, за да ви дойде въобще на ум да мислите за тези теми. Тоест не е случайно това, че ме гледате в момента. Ако ме гледате сега и до сега, защото видеото вече не е, стана доста дългичко, това означава, че имате нещо в себе си, което със сигурност трябва да дадете на света. И семенцето вече е посято. И това семенце просто трябва да попадне в подходяща среда, да получи вода и да получи възможност да се развие в нещо наистина стойностно, което обогатява живота на другите хора. Понякога, приятели, е нужна само една такава искра, за да запали пожар. Обаче тази искра, ако е само една, може много лесно да загасне. Затова, когато намерите страстта си, намерете още хора със същата такава искра. Защото заедно ще запалите пожар и този пожар няма да има спиране. Когато аз попаднах в Nine Academy, тогава търсих себе си. Там намерих още 49 човека от участниците и още поне 10 от екипа, които бяха с страст, подобна на моята. И тези хора ми помогнаха да събера смелост, да напусна работата си, да започна да работя за моята страст. Впоследствие там срещнах Велизар, който през времето много си помагахме и си подавахме ръка, както с Деси нея срещнах в университета. В момента ние правим това за нашите курсисти, като организираме групи, където да се събират хора с подобна страст и да си помагат, защото това, което забелязахме при всички е, че започнеш ли предприемаческото пътуване, то много често е самотно пътуване, защото семейството ти не те разбира. И не трябва да ги съдите за това. Те имат своите собствени страхове, само че когато ти казват откажи се, те на практика казват на себе си аз няма да се справя. Това не е насочено към вас. Само че се страхуват, страхуват се от това, че вас може да ви боли, ако се провалите. Само че тръгваш ли с нагласата, че ще се провалиш, че никога няма да успееш. Това вярвайте на 1000% в себе си, в това, което правите, в страстта си. Изследвайте стъпките, но задължително намерете хора, които са като вас, на които можете да споделите, с които можете да се подкрепяте, защото както те помагат на вас, така и вие ще помагате на себе си. Това е причината ние да имаме общности в нашата академия. Там открихме всъщност точно това нещо, че не се е случвало само на нас да видим страха в очите на близките си, когато правим собствен бизнес. Обаче сега, повече от 5 години по-късно, знаете ли какво виждаме в очите им? Виждаме гордост, защото в момента, благодарение на това, че бяхме верни на себе си с Деси, ние имаме над 100 курсисти в академията, вече имаме първите си телевизионни изяви, правим семинарите си. Лятото планираме да направим семинар, който е насочен към личностното развитие, защото то е първо, то е преди бизнеса.
Така че да следваш страстта си е много важно. Много хора казват аз не мога. Това не е вярно. Няма не мога, има не искам, има не съм опитал достатъчно, защото да прочетеш една книга не е достатъчно. Трябва да изровиш цялата нужна информация и да я приложиш. Забелязвам го и по някои от хората в обученията. Аз прочетох книгата и изгледах видеята. Не е достатъчно, не си направил достатъчно. Трябва да я прочетеш още веднъж, трябва да учиш да приложиш стъпките, трябва да сгрешиш, трябва да анализираш грешките си, трябва да се върнеш, да се подобриш. Това е един непрестанен процес. Дори, ето, дори сега ще ви покажа тези листи тук са работата, която свършихме вчера с Деси, и това е апдейта на нашите обучения. Тоест на база работата ни с всяка група, ние намираме какво да подобрим в обученията и сядаме и го правим. Така че не се задоволявайте с прочитането само на една книга, с гледането само на един курс. Отидете и бъдете all-in в развитието на страстта си или на умението, което искате да развивате, защото точно това нещо ще ви докара до успех. Този съвет, който сега ще ви дам, всъщност на мен ми отне доста време да го проумея, и това е учи се от най-добрите. Учи се от хората, които вече са го постигнали, и моделирай успеха им. Преди време ние с Деси искахме буквално да измисляме топлата вода, винаги искахме да правим уникални неща, най-неповторимите, никъде да ги няма. Обаче знаете ли какво се случва? Тези неща, когато все още не си популярен, не можеш да ги продадеш на цената, която е адекватна за тях, и всъщност не ти се получава. Започваш да правиш уникални неща, но да не взимаш стойността за тях. Започваш да буксуваш, развитието ти спира и попадаш на грешка след грешка след грешка, както Томас Едисън е направил близо 10 000 опита преди да изобрети електрическата кружка. На практика, ако тръгваш да откриваш ти сам електрическата кружка, ще трябва да минеш през същите 10 000 грешки. Обаче, ако вземеш и моделираш неговия успех, може би от първия опит ще светне. Така че този урок го научихме по болезнения начин, но той е моделирай успеха на другите. Не ги копирай, моделирай ги. Отиди и намери човек, който те вдъхновява, виж как го е направил той, какво е правил, какво прави на ежедневна база. Например, това, че аз спортувам поне 4 пъти в седмицата, на мене ми помага изключително много, за да се държа в баланс, за да не допускам негативни мисли в главата си, за да имам фокус и за да имам дисциплина. Тоест, ако ти гледаш моя начин на живот и всеки мой ден ще видиш спорта, дори да не знаеш защо той е там, отиди и спортувай, защото ще получиш ползата от това нещо. То не е напразно, е в моето ежедневие. Така че, когато откриете страстта си, намерете хора, които са успешни в това поприще, и ги моделирайте. И последно, но не на последно място, искам така дебело да подчертая, да натъртя върху това, да тестваш това, което си намерил като страст, разбрал си, че работи върху себе си, направи още няколко бета-теста, виж как работи, преди да превърнеш тази страст или това умение в бизнес. Преди ние да направим академията, в продължение на 5 години тествахме концепциите си с десетки най-различни бизнеси в България, от България, за да видим на нашия пазар какво работи и как работи. Хора, това е начина да откриете страстта си. Който не я е открил още или който иска да открие още страсти, това са стъпките. Първо проучвайте, вижте цялата необходима информация. След това изберете няколко неща, които палят интереса ви. След това влезте надълбоко в тази информация. Пробвайте различни неща. В това, което е пробудило най-много интереса ви, наистина вложете време и усилия да проучите всичко необходимо, да тествате. И накрая последната стъпка е да вземете това очарование, което вие сте имали в началото, да го комбинирате с вашата експертиза, която сте придобили по пътя, и да получите бизнес базиран на страстта си, защото тогава, когато има търсене за нещо подобно, гарантирам ви, от едно проучване, от една новооткрита страст, вие можете да направите един наистина много успешен бизнес. Сигурна съм, че тук жените много ще разберат това нещо, защото мъжете предпочитат по-скоро да правят пари, но за нас е важно да правим нещо, което обичаме. Откриеш ли нещо, което събужда страстта ти? Откриеш ли нещо, което кара сърцето ти да пее? Откриеш ли такъв бизнес, защото в работата си прекарваме поне една трета от живота си?
тогава наистина живота ти придобива други цветове. Тогава ти се чувстваш свободен, защото свободата по никакъв начин не можеш да я купиш, обаче можеш да я създадеш за себе си. Така че, приятели, чуйте какво искат сърцата ви, следвайте ги, следвайте вътрешния си глас и открийте страстта, която кара сърцето ви да пее, защото тя ще промени живота ви. Силно се надявам това видео да ви е било много полезно. Споделете го с приятели, направете скриншот, пуснете го в Инстаграм и ме тагнете там. Напишете ми какво ви е било най-полезно от него. Напишете ми какво още искате да виждате в този канал. И ще се видим в следващите видеа. Чао от мен!